Днес организираме събитие в масивите на Vinprom Карнобат Sys Industries. Прибиране на грозде с нашата тази годишна доставена машина Гроздо Комбайн модел L20. С покана на наши клиенти и бъдещи партньори организираме събитието, което ще прерасне в дегустация на вината на производителя, който сме в масива. Ние се познаваме с фирма Римекс, може би вече 20 години. Имаме дългогодишни партньорски отношения. С тях сме работили най-вече и с пеленг. Имаме два гроздокомбайна, оборудване с пръскачки, имаме и автоматични ножици. За това, че за нас е удоволствие да им помогнем в това машините да бъдат все повече разпространени и производителите на грозде да бъдат запознати с съвременните технологии. This machine can replace the manual labor which... Този гроздокомбайн заменя необходимостта от работна ръка. Машината може да замести труда на 100 души работници, прибира гроздето бързо и в точния момент, когато продукцията е с най-добри нива на захарност и киселинност. С гроздокомбайна може да се прибира дори през нощта, което спестява ресурси за охлаждане на гроздето. Тази машина може да влезе в най-подходящото време, примерно в 3 часа сутринта да работи, когато са най-добри параметрите на гроздето и може да прибере и малко и голямо количество грозди, като по този начин не се зависи от работници. Но необходимо е да има само един машинист и двама трактористи, които да извозват прибраното грозди. This is not only a harvester, it's a multifunctional carrier which... Тази машина не е само гроздокомбайн, тя е многофункционална. Може да бъде адаптирана като пръскачка с покриване на 3-4 реда едновременно, както и с друг тип оборудване, за да работи през цялата година в лозовите насаждения. Понеже тя е универсална машина, е възможно да се слагат много инструменти на нея. Може да работи до 1800 декара. Всички операции имам предвид. Марката Пеленг е водеща и най-популярна марка в световен мащаб за машини, които са предназначени за обработване на лозови масиви и за прибиране на гроздето. Най-уникалното предимство на Пеленг е неговата система, специално при гроздокомбайните, за прибиране на грозди. Има уникална почистваща система, която прибира гроздето почти на 100% чисто от примеси. На първо място качеството на бране и чистотата на гроздето. На второ място изключително добро оборудвана машина с много опции и с много добро пръскане, тъй като тя покрива реално 4 реда и по този начин спестява както разходи, така и време при нас. Предимствата, първо спестяването на време, тъй като пръскачката реално покрива два трактора с 2 пръскачки. Знаете, че днешно време изключително трудно се намират хора за бране, проблема на всякъде с работната ръка. Гроздокомбайнът ни помага изключително много, за да съберем реколта на време и да спестим съответно разходи от ръчен труд. В зависимост от условията на работа и от начина, по който е формирано лозето, самоходният комбайн може да прибере до 50 тона на ден грозди, като имам предвид само зърна. Машината почиства от чепки, от листа, от плечки почти на 100% и прибира в абсолютно чисто състояние. Може гроздето директно да отиде за преработка. Бих препоръчал поради следните причини: много добро качество на машините, добро съотношение цена-качество и в Римекс могат да срещнат един добър и надежден партньор, който на време реагира. Thank you.